Здравейте, приятели! Balkan Folk започна. Аз съм Весела Кънчева и още в началото искам да ви припомня, че в предходните две предавания имахте възможност да видите двете части на обзорния филм, който направихме за 23-то издание на Старопланински събор Balkan Folk. За 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк, както и за 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2019. От днес и във всички следващи предавания пък ще ви показваме всичко най-интересно, което заснехме на сцените на тези три музикални форума. Ще гледате интервюта с участниците. Ще ви припомня, че те бяха оценявани по три критерия от журито: сложност и качество на изпълненията, визия и сценично поведение. Вижте сега съвсем накратко какво сме подготвили за днешната ни среща. Как ще изглежда тя, но събрана само в една минута. Днес Balkan Folk ще започне с песни от репертуара на златните медалисти от 10-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк, ансамбъл Змейчани, село Змейца, община Доспат. След тях очаквайте в предаването да видим изпълнение на фолклорна група Добруджанска китка към клуб на пенсионера номер 3 Силистра. Днес специално време в Balkan Folk ще отделим и за танците на танцова формация Пендар Пазарджик. В самия край на срещата ни ще ви припомним четирите песни в класацията за юли. Всичко това предстои. Време е сега да се радваме на първите изпълнители от ансамбъл Змейчани. Представят село Змейца, община Доспат, художествен ръководител и създател на формацията, в която пеят три поколения самодейци, е господин Емил Пехливанов. Нека им се радваме! Rosni, rosni, rosnice, da mi ovi
След песните от Доспатския край, сега продължаваме напред, отново с песни, но този път ще отидем в противоположния край на България, в Силистра, за да се радваме на фолклорна група Добруджанска китка от град Силистра. Маринка Кралева е художествен ръководител на формацията, която ще гледаме сега. Yeah!
Назад да се
Удоволствие сега за мен е да ви срещна с един от любимите ми състави, който записа участие в форумите на музикални празници Еврофолк. Става дума за фолклорна формация Пендар от град Пазарджик с художествен ръководител Емил Иванов. Изпълнителите взеха участие в 23-тото издание на Старопланински събор Балканфолк и в 4-тото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2019. Вижте как се представиха. Слизаю на котро, Зорива, де, слизаю на котро.
До тази сцена стигнахме, като взехме голямата награда на Черноморския фестивал и накласираха за Световната купа в Велико Търново. Значи, работим с тях вече 7 година. Състава съм го създал аз. Работещи хора, отделят се от времето, непрофесионалисти. Знаете ли, нашата професия е такава, че трябва човека да го направите така, да има любов към това творчество. Да иска да го играе и да го танцува, някой да го пеят. Всичко иска да е отвътре от сърцето. Иначе така, назор да ги накараш, няма да стане никога. Затова и се радвам, вече се увлечава доста. Вече стигаме около 50 човека. Това са ми тая група, която танцувалната, тая, която концертната. Много участие имат. И се надявам да продължаваме да има. А какви танци изпълнихте тук? Тук изпълним средногорски танц. Това е от нашия край там, само че в Средногорието. Там от Попинци, от Оборище има такова елементи. А другия шопски, той е който шоплука се играе. Опитваме се с всякакви танци да играем от всички области етнографски. Стараем се. Какво се пожелавате още за този състав? Пожелавам си да продължаваме, да не се отказваме, да се развиваме и още творчески успехи очаквам и такива като вас, да има и да ми и нас изявите да ни ги показвате по телевизията.
идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни в многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници. Хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Е, приятели, след толкова много различни изпълнения, е време за 4 различни песни. Общото, което ги обединява, е, че участват в нашата класация песен на месец юли. Гледайте и слушайте внимателно. Yeah.
си имаш памете да ги пога. Лепа Маро Софианко, Софиска Дево. Ако имам муиса си, не ти давам да ги гараш, а то не е ли да ги гледаш? Аха! Аха! Бе улица имаш момеде да го целу! Лепа Маро Софианко, Софиска Дево! И така, ако вече сте направили своя избор, то побързайте да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Ходът на старата столица е 5004. Ако искате, може да ни пишете и в интернет. Там ще ни откриете на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време аз да ви кажа довиждане, да ви пожелая слънце и много приятни емоции. Бъдете с нас и следващия път по същото време.